цветове. Една несвършваща палитра. Синьо. Зелено. Червено. Оранжево. Лилаво. Розово. Жълто. Сиво. Черно. Черно. Черното не е цвят. То е реалност. То е болка. Спомените лъжат. Бавно се превръщат в наше собствено творение, в света ни, какъвто някога е бил, но какъвто всъщност никога не е съществувал. Всичко е илюзия. В това се превръщаме и ние. Знам едно. Аз имам нова палитра. Не виждам цветове, но виждам в себе си. А там е много по-ярко от всичко, което помня. Може пък наистина да е вярно, че човек вижда със сърцето си.